Поезия. Какво да взема да разкажа или да покажа? Ще покажа как се прави на живо. И върви оттатъка. Благодаря. Поезията е: кой наднича зад вратата? Кой иска пак да срича пред децата? Това май ще се получи много добре. И това е, което спри. Винаги ме води, за да покажа, да докажа на света. Но всъщност на мен самата, коя съм, какво съм и как ще го направя.